имаше испанска музика, фламенко. Много артистични, както винаги, испанските гимнастички. Но това е тяхната кръв. Мисълта за музика за танцуване. Не бе, София. Ти па съвсем се живя. Еля при нас. Мостове. Така не сте само Мостове. Ойка? Мостове. Ела да правим мост, София. Ела, дреболя. И виж, гледай как кой се държи за кръсти, тя лега назад. Виж на пръсти. Тати, ходи на пръсти. На пръсти, Софи. Бе, те са добре, ама... Това май българи гледат някъде от целия форми стани. Вика, мами, ела при нас крикака, ела да седнеш така. Ма не се гледа толкова близо до телевизия. Музикално